Феновете издигнаха плакат против теб. Ето, всеки има право да, да прави каквото сметне за нужда. Обвинявате естествено за лиценз, сигурно си чел какво казва. И ако съм бил президента на клуба, може би щях да го спаса. Е, можеш и не знам да. Какво да направя? Не знам, не знаеш. Трябваше да... Каква беше ситуацията? Ситуацията каква е била? Каквато е винаги. Ако нямаш финансови ресурси, просто губиш. Какво ще е следващия ход за треньорски пост? Ще го. Ще изчакаме до края на полусезона, има доста време. И ще видим. Доволен ли си от днешния ЦСКА? От резултата да. Играхме първото по време не толкова добре, но най-важното е, че победих. Господин Борисов каза, че за платини ще сезирате УЕФА и ФИФА към вас. Ми, естествено. Аз как ли се чуете с него нещо? Няма смисъл да се чуваме. Той е напуснал отбора без разрешение, така че. Това нещо съвсем нормално. През Маркиниус на господин Борисов. Не става, тук на смена не си говориме по телефоните, тук има документи, така че всеки един в отбора трябва да знае какво трябва да направи, за да бъде освободен. А потърсихте ли го да говорите с него? Не, аз специално не. А феновете чувате ли? В смисъл преди малко казаха, като магари или шапка? Това е ЦСКА. Много се зарадвах, много съм щастлив. Така трябваше да играем от началото на сезона. Много съжалявам, че не станахме първи. Но виждам, че момчетата играят с желание, с емоции, така че много съм доволен и съм много щастлив. На настроението на публиката спрямо новия директор, как ви се стори? Спрямо новия спортно-технически директор. Аз не видях нещо фрапиращо. Това е ироничен. Това е право на публиката, феновете винаги имат право, така че това е техно мнение. Собственици са решили това да бъде новия спортно-технически директор. Ще работим с него, дано бъде за добре на ЦСКА, дано успеем с него. Ще се радвам да работим в екип и всичко, което се прави за ЦСКА и бъде положително, ще го приветствам. Говорили сме се с него, провели сме някои разговори. Пак казвам, всичко, което е добро за ЦСКА, ще бъде добро за всички. И за фенове. Може ли треньор на ЦСКА през новия сезон? Не коментираме това нещо. Има време. Има време. Може, защо не? Виждате, че побеждават. Зив или силен ЦСКА? Зависи как гледате на матча. Първите 30 минути бяха, може би, най-силните ни 30 минути през това полусезон. И до 30-та минути трябваше да е 3-0 за нас резултата. Не 1-0. Само, че матча е 90 минути, за съжаление. Наше. Какво ви пречупи точно? Двете попадения в края на полувремето на ЦСКА? По-скоро, според мен, е второто. Най-вече. В последната минута на първото полувреме. И в първите 2-3 минути на второто полувреме получихме трети гол, което вече до голяма степен явно повлия на поведението на нашите играчи на терена. Камбуров с уникални пропуски. Точно преди момента. Вкарва е уникални голове, днеска направи уникални пропуски. На всеки се случва. Зарадва ли те до някъде равенството, че все още зависят нещата от вас, равенството във Варна? Правим чест на Черноморе първо, че доколкото разбрах, матчът е бил много мъжки и много здрав матч. Правим чест. Хубаво е, че се играе честно. Както и ние, така и Левски, така и Ловеч. Имаше информация днес във вестниците, че се плаща срещу Левски? Не мога да кажа. Ние не сме плащали. Как виждаш една светлина Локомотив в оставащите два матча? И единствено две победи могат да ни класират в евротурнирите. Аз го казах няколко пъти вече. Няма за какво друго да мислим и няма защо да си мислим, че някой друг ще свърши нашата работа. В днешния ден така се случи, да. Черноморе с този равен матч и Левски, който направиха така, че продължаваме да имаме една точка аванс пред Левски. Но остават два матча до края, които ние трябва да търсим две победи. И на това на всички, които са в нашия клуб, трябва да им е ясно. Ако има някой, който да не му е ясно, ще трябва да му се изясни в следващите дни. Този път и смисъл. Аз мисля, че не е справедлив този резултат, който се получи в крайна сметка. Не искам да изпадам в подробности, но не заслужен беше този резултат като цифрово изражение. Шеф каза, че това е било 126 коефициент. Това са глупости. Казвал съм много пъти, че не разбирам от тези неща, не се занимавам с такива неща. Не, 126. Не, ясно е, не съм малумник, все пак. Извинявай. И работиш тото? Не само работа, а го ръководя. Мислите ли върху тренерски пост? Не, няма какво да мислим. Значи тук сега е момента да приключим един път завинаги с всякакъв род приказки, догадки и предположения. Митко Васев ще бъде треньор на Локомотив и следващия сезон. Това е нашето желание. Ще имаме разговор с него, да се уточним за периода на договора, за условията и параметрите на договора, който ще има той с Локомотив, след като завърши първенството. А иначе, това е нашето желание категорично на цялото ръководство.
Така че един път завинаги да е ясно. С друг треньор не преговаряме, не мислим и не предполагаме. Зависи ли дали Васев ще от оставащите два мача? Не, не зависи по никакъв повод. И всичките мачове да ги загубим до края, Митко Васев ще бъде треньор на отбора. Това трябва да е ясно на всички. Един Гиго сигурно си говорил вече с него. Да, разговарях с него. Мия досене, какво да кажа. Можно ли при евентуално отпадане да не се класира за Лига Европа, той да се оттегли от клуба? Кой? Господин Гигов. Това е въпрос, който трябва да зададете на него, не на мен. Не е споменавал такива. Не. Как си обяснявате това, че пети матч подред не може да вземете победа? Трябва да ги анализираме матч по матч и да стоим тук да си говорим един час в момента. Факт е, че се случи това нещо, че пети матч подред. Ние първо не играем добре и чак тогава вече не може да взимаме точки. Така че това е. Приятна вечер. Как е удари и гол от нищото. От нищото ги връщаме в играта. Но пък има два кръга. Пак си зависим от нас, което е най-важното. И ще се борим до края с Левски. Това е цялото.